110 лева за кутия за бижута. Да, правилно ми чухте. Новото попълнение на сайта са кутии за бижута, произведени в Германия от висококачествено мебелно кадифе, което означава, че са супер издържливи на износване, в много свежи цветове, задължително с златен метален цип. Тази е цвят златна. Кутиите са доста по-тежки от стандартните кутии за бижута. Тази е някъде около 200 грама, а една обикновена кутия е около 100 грама. По тежината на определен предмет може да разберете колко е качествен. По-тежките са по-качествени, по-леките естествено са от по-въздухарски материали. Тази е цвят мента. Това е емералд с лилаво, мисля, че беше цикламено. Всички кутии са с златен цип. Има и по-големи варианти. Тази е метално-лилаво. За вашата тоалетка стои перфектно. Приставката за пръстени. С два ципа за по-лесно отваряне и затваряне. И последната е туристическата, която е удобна за пътуване. Пак цвят емералд или лаво. Харесват ли ви? Какво ще кажете? Бихте ли дали 110 лева за кутия за бижута? Очаквам вашите коментари.